Благодаря Ви, уважаема госпожо председател. Уважаема госпожо министър, уважаеми народни представители! Към министър Плевнелиев задавах този въпрос два пъти. Преди около година април питах министър Павлова пак за този път. Става въпрос за международен път. 200 метра, където има пропаст, истинска пропаст на международния път. През април миналата година, когато Ви казах, че пак ще Ви питам за този път или по-скоро за този 200-метров участък, защото абсурдно е да говорите за магистрали, за чудеса, за виадукти и за големи работи, след като на международния път има пропаст. Тогава ми казахте, че ще проучвате работата, ще се похарчат едни пари за изследвания и прочие. Апропо, похарчиха се едни пари да се направи този участък и той пропадна, стана пропаст. И сега да видим докъде е стигнала работата и да видим колко трябва на българската държава, на българското правителство, на Министерството, на АПИ и на 100 институции да ремонтират 200-метровия участък пропаст. Ако трябва виадукт, направете и там, похарчете 10, 15, 20, 50, 100 милиона, защото в това Ви бива, за да може пътя между Видин и сръбската граница да е проходим и нормален. Благодаря Ви. Кога ще стане този участък от пътя? Благодаря. Благодаря Ви, уважаеми господин Миков. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Миков! Факт е, че в направлението на пътя Видин – Кулата – Връшка чука до границата имаме 130 метров участък от свлачище, което се е образувало, и съответно това свлачище препятства преминаването по маршрута. Знаете, беше изграден обходен маршрут, така наречения байпас, за да може да бъде осигурено преминаването и към днешна дата по това направление. Както Ви отговорих и преди, това, което направихме, е да се възложихме проучвателно проектантски работи за това какви са необходимите укрепителни действия, които трябва да бъдат направени за трайното решаване на проблема с това свлачище, защото Вие знаете, направените леки укрепвания в предишен период не дадоха своето отражение, тъй като имаме сериозен свлачищен процес, който изисква сериозни укрепителни дейности. Проведохме процедура по Закона за обществени поръчки. През декември сключихме договор с проектанта, който да направи анализ, да направи детайлните проучвания, да даде няколко проектни решения, с които може да бъде направено това укрепване на свлачището. Срокът на проектанта за предоставяне на тези вариантни решения приключи. Те са предоставени и в момента тече съгласуването им от експертния съвет на АПИ и експертния съвет по свлачища, за да могат да бъдат утвърдени тези действия. Индикативната стойност на предложените варианти, за да може да бъде укрепено това свлачище, са 2,5 милиона лева. АПИ подготвя този проект за кандидатстване и да бъде финансирано това укрепване в рамките на програмата „Околна среда“, която знаете, че от новия програмен период има предвиден бюджет за укрепване на свлачища. Така че с него ще подадем проекта по тази програма, а паралелно с това обаче ще проведем процедура за избор на изпълнител, за да не губим времето и да изберем изпълнител, на който да възложим това извършване, и разбира се, ще се надяваме и на това финансиране по линия на програмата за околна среда. Благодаря. Благодаря Ви, уважаеми господин председател. Уважаема госпожо министър, само да Ви кажа, че срокът на моста през Керченския пролив 20 км е 2018 година. Мина един мандат на президента Плевнелиев, когото два пъти го питах. Да сте жива и здрава и Вие да станете президент, дано тия 200 метра най-сетне да се реши този въпрос на международния път със западната ни съседка. Никакъв байпас не е правен. Това е стария път от преди 50-60 години. Път социалистически. И този път беше социалистически, но стана път на обществените поръчки, защото там се наливат милиони в тия 200 метра. И кой е отговорен? Предния път въобще не е укрепвано. Направо се изкопа всичко, направи се нов път и около една година и пропадна. Ето така строим България. С обществени поръчки, с проучвания, с чудеса му, с комисионни му, с всякакви играчи. Ето това се случва.
И хората гледат и казват: абе, къде се намираме, каква Европа, какви 5 лева? Моля ви се, форсирайте това, защото е голямо излагане, че в България въобще има държава. Благодаря ви.